Здравейте, казвам се Мирослав Дончев, управител на Интерпауър. Днес ще ви запознаем с един от нашите фотоволтаични обекти за частни домове. Намираме се в град София, в частен дом, в който сме изградили 20 кВт пийка централа с 20 кВт часа батерия. Системата е високоволтова и батериите са подредени в рак шкаф, който е от 4 модула нисковолтови батерии, обединени с BMS, за да станат високоволтови, да могат да работят с високоволтов инвертор. Това дава по-добра издръжливост на батерията, по-ниски загуби. В момента колегите правят финални настройки по стартиране на системата и след това този дом ще може да използва безплатна енергия от слънцето. Дори в момента, при не толкова слънчево време, произвеждаме близо 6 кВт от 20 кВт пийка панели. Системата е оборудвана с специален софтуер, който ще може да следи в бъдеще борсовите цени и при по-ниска борсова цена на електроенергията да зарежда батерията, при по-висока да се използва от домакинството. Всички наши клиенти, физически лица, са с подготвени системи за излизане на свободния пазар, в който те ще бъдат таксувани почасово, за да могат да използват системите си максимално, използвайки ниската цена на електроенергия, за да пълнят батерийните си блокове и съответно да използват тази енергия във времето, когато цената е висока. Оборудването, което използваме, е DAE, като специално за случая сме подбрали система, която да бъде високоволтова, тъй като нашия клиент ще иска да скалира батериите си, батерийните блокове. Затова сме направили заготовка, която е от 4 модула по 5 кВт часа и имаме място за още 4 модула по още 5 кВт часа. Инвертора, който сме разположили, също е високоволтов. Ако и вие искате да имате енергийно независим дом и да се здобиете с перфектна фотоволтаична инсталация, обадете се на Интерпауър.